В четвъртък мечтата на десетки хиляди българи се сбъдна! Видяхме и чухме Queen на живо в София. Каквото и да ви говорят за ексцентричния Адам Ламбърт, важното е, че Брайан Мей и Роджер Тейлър смятат, че момчето има факторът Фреди. Преценете сами! Денят е сряда, мястото очаквано вид входа на летище София. Има журналисти, на къде е без тях. Към екипа ни върви красиво момиче и веднага разбираме. Тя е тук заради Адам Ламбърт. От 5 години мечтае да го прегърне. Изцяло. Да, съм много притеснена, трепери ми всичко и просто не знам как ще реагирам след като го видя. Наистина се надявам да успея да го прегърна. Тогава ще бъда най-щастливият човек на земята. Хай! Адам! Здравейте, радвам се да ви видя. Тя чака да се срещне с вас, Адам, от 5 години. Много се радвам да ви видя. И аз се радвам да те видя. Може ли да ви прегърна? Да, разбира се. Здравей, България! Заедно с Queen и Адам Ламбърт пътува и синът на Роджер Тейлър, Руфъс, който също е барабанист. Но бащата разписа няколко автографа, изгуби интерес към случващото се, изплези се към камерите и си тръгна. След като прегърна десетокласничката Ива, Адам Ламбърт също се прибра хладно в лимузината си, като пожела. Ще се видим утре вечер. Господин Мей, имате ли приятели българи? Имам. Една от най-добрите приятелки на съпругата ми ще дойде на концерта, защото има роднини тук. Тя ме е научила на някои фолклорни песни. Интересно, нали? Помните ли някоя песен? Не, само... Здравей, България! Ноктите ви изглеждат много добре. Ами, нали знаете, суета. Ноктите на лявата ръка на Брайан Мей бяха лакирани с перлен лак. Тези ногти са ми по-важни. Те са здрави като скала. В миналото много се чупеха и винаги ме боляха. Обаче успях да ги заздравя и сега усещаш ли колко са твърди? Да, наистина. Това много ми помага. В следващите 2 минути легендарният Брайан Мей се снима с всички желаещи. За първи път виждам звезда от този ранг да отдели толкова време за снимки и автографи. Не ме питайте с каква тъга си измих ръката. Казах на господин Мей, много сте търпелив, а той отвърна, само понякога. Друг път съм доста кисел. Адам Ламбърт от няколко минути е в лимузината си, а ние поглеждаме към развълнуваната Ива, която не крие сълзите си. Защо плачеш? Не мога просто... Не можах да... Наистина не мога да повярвам, че това се случи. Дори не съм сънувала, че мога да го прегърна или нещо такова. И всичко това благодарение на теб. Наистина много ти благодаря. Тя трепери. Тя трепери. Няма. Винаги е трогателно да видиш една сбъдната мечта. И ние, почитателите на Queen, се почувствахме така на концерта им в четвъртък. Преди да си тръгна от летището, китаристът ни обеща, че шоуто ще бъде неочаквано, а аз го помолих на концерта да каже нещо на български. Съвсем очаквано концертът беше изключителен, а господин Мей беше послушал молбата ми и каза на български: "Здравей, София, добре ли сте?" Адам Ламбърт благодари на публиката за доверието, произнасяше името на столицата ни с правилното ударение и заяви, че е влюбен в София. В трогателна реч с неподправена скромност за радост на публиката, той каза, че на света може да има само един Фреди. Брайан Мей предложи всички да изпеем Love of My Life в негова памет, а Роджер Тейлър изпя своята авторска песен It's a Kind of Magic. На концерта свираше и синът му Руфъс, също барабанист. И то доста сладък. Музикантите изпълниха и песен в памет на Дейвид Бауи. В един момент Брайан Мей доказа, че май не е забравил българските фолклорни мелодии, които е научил, и свири хубава си Моя горо. Но за мен
Най-вълнуващите моменти бяха, когато Брайан Мей сподели, че 45 години е чакал срещата с българската публика и когато по време на изпълнението на Бохемска рапсодия гласът на Адам Ламбърт преля в глас и образ на неповторимия Фреди. Страхотен концерт! А днес Джордж Майкъл празнува рожден ден, става на 53 години. Как лети това време? А на днешния ден, преди 7 години, загубихме гениалния Майкъл Джексън. Не е за вярване. Вие бяхте с Култ. Останете с BTV и с новините. И не забравяйте, за да ви показваме нещо, значи то е интересно. Приятен следобед, хубава неделя и до другата събота, когато ще ни гледате отново в 11. Чао!